Здравейте хора, аз съм Армен Четрото. Днес ще играем Clash Royale. Както виждате, още седма. Тук е... Чакайте нещо да видя тук. Добре. Малко да донекнем. И да рекосна какво? Елитките пак. Опа, тук има още. Имам две легендарки. Принца, между другото, падаме се от Silver Chest, Грейвярда от Golden, да. Беше ми готин. Опа. Тук Wi-Fi няма, ама имам. Да, имам. Тук вчера ли беше, имаше бас челендж. Добре. Да отворим честовете. 71 голд, 4 арчера и 5 барбариан. 64 голд. 2 джема. 2 джема. Не исках джема, нищо, айкари. Валкири и монстър. Окей. 100 декли да играя. Чакайте малко. Не. С този дек ще края... Ай! Така играем срещу някакъв порец май. Не знам какъв. Да ги пускам ли, не знам. Давай. Yes. Добре, значи. Той е 7 левел. Има повече пъти. Майко мила, не знам какво прави. За какво не за това го направя. Може другото не знам. Гаст. Така мога ли? Мога. Така, тук не знам, тук и аз не знам. Опа. Какво направих? Не знам. Стига да е. Това е много гадно. Още една. Тук е така ще на... Опа. Не. Стига да е гадост. Не можах. Това е много гадно. Нямам еликсир. Поне уизър да убия. Това пак е нещо. Сега ще спусне такова инферно. Тауър. Добре, няма да пусне. Добре. Така ще направим. На 22 живот. Как може? Не. Мрях. Опа, чакайте, не съм. Тук с грейвярда ли да го взема? Не, тук е така ще кажа. Тук така. Тук с запак го взимам. Тук много е объркващо хора. Не знам какво правя. Тако ще ми падне, няма как да го спра. Между другото мога. Добре, мога да го спра, това е добре. Не мога.
Не! What? Не, той с лайчинг ще ми го вземе, така че... Не, нямам да мога. Оле, хора, някак си можах да изтърпя. Това е добре. Си обърча. Пак е нещо. Така да направим. Чисти да че от супер мечко лица падна. Ама какво? Чай да видим. Двама сме. Имам електро. Размаста. Така. Айде да направим Friendly Battle. Ако ми приеме някой. Ако... Не знам, майче Борис. King BG has been... Защо? Защото имам малко пиле. Чакайте да видим, аз съм на четвърто място. Зори. Аз какво съм? Мембър. Нърс. Там. Борис. Опа. Две легендарки ли ми липсват? Това е гадно. То карта месинг. 9 лева. Аз почти съм 9, така че. Тук излизат батовете, новите карта и тук са нови, така че знам ги, ама само един не го знам. Мега Найт. И Скелетън Баули беше Баул Скелетън, нещо такова. И това ще е. След малко ще кажа в други игри. И чао!